С документите ви всичко е наред, но каква? Някои ваши обичаи са незаконни у нас. Вие не си спазвате законите, искате аз да ги спазвам. Вие не сте от тази държава и трябва да се съобразявате с тези закони. Аз съм бежанец и трябва да се грижите за мен. Ние за нас не се грижим, вие за вас искате. Аз тогава защо дойдох? Защото бягаш от някое много лошо място? Да, но минах през много други държави, където многоженството е разрешено. То и тук е разрешено, стига да можеш да си го позволиш. Че какво тогава е забранено? Вие докато се молите се дупите, а това е наша прерогатива. Особено когато идват делегации от белите страни. Вие расисти ли сте? Не. За нас бели страни са тези, за които ни казват, че са хубави по телевизора. Еми хайде да отидем там. Предложението ти е прекрасно, но не мога да го направя. Имам сладък пост, който съм спечелила с много пот. Как го спечели? Снимах се в Playboy и държавата ме нае като високо квалифициран специалист. Котка, аз не искам да живея в такава държава. Тогава те чака терминал 2. Но аз нямам документи, няма как да се махна. Ще ти кажа нещо под сурдинка. Познавам един прекрасен младеж на около 40. Той се занимава с внос-износ на украинки. И какво от това? Мога да съдействам да те изведе от тук. Не ме бутай на сводници. Тогава ще седиш тук без статут. Обявявам окупация. Окупация ли? Искаш ли да станеш студент? Можеш да ме уредиш ли? Значи не можеш да ми дадеш статут на бежанец, но можеш да ме направиш студент, за да окупирам нещо, така ли? В университета полягах повече над учебниците. Баси! Добре, направи ме студент. Трябва да решиш този тест и веднага ставаш студент. Какво правиш тук? Имам тройка на изпита и станах студент. Сега окупирам. А какво искаш? Промяна. Промяна в какво? Искам живота ми да е по-добър. И смяташ, че като окупираш нещо, той ще се промени? Да. Нека ти кажа една тайна.